Ей! Майка ти ще иба! Ти кой псуваш, юнак? Хората, които са примерно шефчета някакви, които по една или друга причина, примерно са станали някакви шефчета, леки шефове, примерно на нещо, управители, които нямат никаква представа от живота и са абсолютно импотентни пичове. Не само в сексуална гледна точка, ами в ежедневна и в абсолютно социално. Че да им ба майката, много ясно. Ако не им ба майката, какво друго? Да им ба майката, това олеква. До някъде олеква, до някъде не, обаче да им ба майката, затова на всеки го олеква. Като си удариш пръста с чука, шат, дан, майка ти ще и бола! Оле мио, соле мио, соле мио, майка ти шиба, майка ти шиба, ла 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 ла, о майка ти шиба, майка ти